jucător în comparație cu ceea ce face în teren. Așa cel puțin se vorbea despre la Real Madrid. Sunt de acord. Mai ales la Real Madrid, cum bine ai spus, Emil. Minutul 65. Особено в курортите е най-належаща, като случаят в Златни пясъци. Разбра се, че има проблем с дълбоководното заустване. Разбра се, че за там са необходими финансови средства в размер на 6 до 8 милиона лева. Предстояше те да бъдат уточнени. Освен това, положителното в случай е, че те най-после са решили проблема да бъде осигурен терен, където да се разшири и реконструира пречиствателната станция. Питах ги имат ли проект. Казаха, че проектът до този момент се е движил от Министерството на регионалното развитие и благоустройството. Пред тях се обадих по телефона на министър Галузов. Колегата и екипа му бяха изключително коректни. Казаха, че на деня предоставят целият проект да бъде доразработен, доразвит. Аз поех ангажимент техният проект да бъде разгледан и ако беше постъпил в петък, наистина той ще бъде един от първите проекти, които щяха да бъдат разгледани. Належащо е изграждането на пречиствателна станция в Слънчев бряг, но и за там няма постъпил проект. В проектна готовност са общините Созопол, Царево и Приморско. Am o stare euforică așa tot timpul și să știi că se spune că mămicile, adică graviduțele sunt... Spuneam, a dus în spate practic mulți ani pe Arsenal și acum evoluează la Barcelona, aruncare de la margine pentru echipa Franței. Parcă s-au mai însuflețit și suporterii francezi undeva în dreapta tribunei oficiale. Spunea și Adrian, număr egal, cam 6.000 de susținători și atmosfera este absolut extraordinară. Malu Dacu, o detentă incredibilă în fața lui Rădoi. Presiune foarte mare din partea... Преди сезона се говори за това, че Черноморието е презастроено, че няма необходима инфраструктура. Година журналистите пишат това, което са... Victor Pițurcă, un balon acolo pentru Karim Benzema, golgheterul. Karim Benzema nu reușește la această preluare, 68. Интерес на истината и рядко ги търсят. По правило най-активни са природозащитниците и журналистите. Всъщност, как започва един сезон и какви са проблемите, които трябва да разреши една малка община, ще разберем сега от Атанас Трендафилов, кмет на Бяла. Имаме плажове, които все още не са